Къща-музей Панчо Владигеров ви кани в уютния дом на един от любимите български композитори, получил признание и представил творчеството си на световните сцени. Име, което се нарежда сред най-ярките европейски творци на 20 век. Педагог, създал поколение композитори с ярък индивидуален почерк. Оставил емблематични творби в българската музика. Музеят притежава над 7000 експоната, ръкописи, афиши, програми, лична кореспонденция, предмети, снимки, награди и отличия на Владигеров. Уникална спирка от нотни издания и аудиозаписи. Свидетелства за авторитета и значимостта на Владигеров у нас и в чужбина. Музеят е любимо място за семинари, дискусии и творчески срещи. Вратите му са отворени за всички изкуства. Гостува с концерти и изложби в галерии, зали и на фестивали в столицата, страната и чужбина. Носи вдъхновение и радост на посетители от всички възрасти. Очакваме ви!